Добър ден, казвам се Мирослав Емилов Бонев. Управител съм на Витака Перник. На 49 години съм, живял съм в чужбина около 15 години и от 2018 се прибрах и започнах бизнес, като създадах бранда Витака Перник. Това е антикварен център, като тук на адреса, който се намираме в момента е Владайско въстание номер 1, град Перник, бившия завод за токоизправители срещу стомана Перник. Като имаме един съвместен проект с Община Перник и Съюза на инвалидите, където Община Перник отпуска едно място, където ще имаме ново място след около 6 месеца. И де-факто те отпускат терена. Витака Перник ще направи инвестицията с хора съмишленици и Съюза на инвалидите ще подсигурява хора, които са инвалиди, да могат да си помагат, да им намерим да им създадем работни места. Това е така нареченото социално предприятие, ще се казва антикварно село Витака Перник, с социална, образователна и екологична насоченост. Ще разкажа накратко за какво става въпрос. Да кажем, вие в частност имате да изхвърляте някаква покъщнина. Дали е наследство, дали сте сменяли някакво завеждане или някакви неща, които са ви останали от миналото. Повечето хора ги изхвърлят на боклука и виждате контейнерите са затръстени от покъщнина, което в принцип натоварва много сметищата, и самата екология като цяло е може би тема номер 1 в момента в света. Де-факто, вместо да изхвърляте боклука, така наречения боклук, да го дарите на Витака Перник, като ние ще преценяваме дали става за повторна употреба, дали може да се реставрира или ще остане за суровини, няма да отива нищо на боклук, от покъщнината говоря. Зависимо какво, дали чини, дали радио, дали мебел, дали нещо друго, няма никакво значение. Като идеята е такава, че в Перник, в строителния техникум от тази година има реставраторска паралелка и сме решили работилницата, една от работилниците, да кръстиме младите реставратори на България. Вътре